В червения ъгъл Янко Александров, Локомотив София. В синия Апостол Апостолов, Сливен. Къде го прецакаха с Виктор? Ама Виктор го би. Да. Ама той би ли Виктор ви? Той Апостол би Виктор, обаче Виктор го би по принцип. После какво? Янко! И даваха на Апостол. Иначе Виктор го би. Аре, Янко! Ринг свободен. Янко! Янко! Първо. Аре, Янко! Не, краси, дай му, имате ли, малко и бътни се, всяка нали може ли? Дай му, брат. Браво, бе, Янко, бе! Янко! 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 Дай му е това, бе. Аре, ниска, какво ли дай на момчето, бе? Браво, бе, Янко, бе! Продължай така, Янко! Аре, Янко! Браво! Къде звъним? Аз да ги серем тия кърпи. Аре, Янко! Аре, Янко! Сега, браво, бе! И одри съдята, Янко. Аре, Янко! Браво, бе, Янко, бе! Не заставай глуха защита, Янко! Какво става, бе? Лут ли си, бе? Аре, Янко! Дай напред, Янко! Дай, Янко, дай напред, бе! Бате, то седя не е добре с главата. Да, сега ще ги оправи, братле, после на нас не викат. Аре, десен, браво, бе, Янко, бе! Браво! Сега ще ме брои нокдаун, братле. Какво трябва да го правим? Ринг свободен. Аре, Янко! Второ. Напред, Янко. Дай напред, Янко, и не спирай! Дай пак! Браво, бе! Изтегляй! Два удара и изтегляш, Янко! Два удара и изтегляш, Янко! Аре, Янко! Янко! Браво, бе! Оп! Сега, Янко, дай напред! Браво, бе, Янко, бе! Браво! После риквам от там. Дай, работи там! Айде, работи! Бате, то съдия, бате, тъпия. Янко!
Изпълни задната ръка, Янко! Изпълни атака! Аре, Янко, браво, Янко! Бягай от ъгъл, Янко! Ей, как да направи скиваш? Дай нищо да направи, бати си ме не седя. Аре, Янко, дай! Аре, Янко! И завърши долу! Аре, бе, Янко, бе! Бах, тъпия съдия, бате. Направи скиваш Янко и му вика врата, не навеждай главата. Втория рунд Янко го взе. Ринг свободен. Трети последен рунд. Аре, Янко, дай напред! Последен рунд, Янко, аре, дай! Повече удари, Янко! 3-4 удара, Янко! И пак! Аре, Янко, дай направи последна минута! Ай, Янко! Аре, давай, ти си Янко! Аре, Янко, дай направи, Янко! Аре, бе, Янко! Аре, бе, Янко, дай направи! Ей! Браво, бе, Янко, бе! Браво, бе! Аре, Янко, дай направи последни 30 секунди, Янко! Браво, бе, Янко, бе! Браво, бе, Янко! Последни 10 секунди, дай! Браво, Янко! Ей, как да плескам? Янко! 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 Аре, Янко! Победител по точки с пълно съдийско единодушие Апостол Апостолов, Сливен.